Преди точно 2 години се запознах с едно много талантливо момиче от Монтана. Нейното име е Жанета Пейна. Предполагам, не един или двама от вас са чували нейното име тук в родният ти град. Безкрайно талантлива, имах удоволствието да помогна след толкова мъничко някакси за музикалния ти път. Тя беше мой стипендиант и в рамките на 1 година плащах уроците и по пеене. Сега тя седи в музикалната академия. Дайте, че много свини аплодисменти, това чудесно момиче. Не, заслужава много повече аплодисменти. Моля ви, дайте да ви чуя много шум. Да, така е малко по-добре. И сега ще имам удоволствието специално за вас да поканя на сцената тук. Ще посрещнете ли със силни аплодисменти? Жанета Пейна! Сега ще изпеем специално за вас една песен отчасти заедно. Ще дам абсолютно сцената на нея. Ще припявам от време на време. Казва се "И аз съм тук" и ще ви много благодарна, ако я посрещате с силни овации, поне колкото мен, ако може и 2 пъти по-силно. Да. Трябва да се подкрепят талантите, които са от вашия роден град. Това е много ценно и много важно. И сега, дами и господа, в целия си блясък, Жанета Пейна.
благодаря. Удоволствието беше изцяло мое, Миша. Много ти благодаря за тази възможност да споделяме една сцена заедно с теб. Много ти благодаря. Дами и господа, Жанета Пейна. Няма да ви лъжа, на мен така емоционално ми става малко. Тая песен, и аз съм тук, съм я написала горе-долу, когато бях на нейните години, и да я чуя изпята от друг толкова талантлив човек е истинско щастие. Много ти благодаря, Жани, за този подарък.